Ще продължа разсъждението си. Темата е наистина голяма. Има голямо значение. Предполагам, много трябва да се работи. Аз нямам претенцията, че съм, нали, открил всичко, вникнал и прочее. Усещам колко е така неразработена тази територия или тази нива. А колко е значима, мисля, че всеки се убеждава. Най-важното е личностният потенциал, личностният капацитет. Има много неща, които правят личността. Ето, у нас също е занемарен изучаването на психология. Аз от години преподавам, писал съм учебници по психология. Изпробвал съм, експериментирал съм нови подходи и така нататък, и мисля, че съм достигнал. Разбира се, никакъв интерес няма към това, което аз и моят център за личността направил и постигнал. Официални казионни учебници, пълни с излишна, скучна информация, която предизвиква само погнуса в учениците и за вечни времена намразват психологията. Същевременно реалните жизнени проблеми тяхни на личността, на личностно израстване, свързано с сексуалността, с душевността, с чувствата, ето, за които говорих преди малко, с волята. Това са все личностни и душевни сили и личностни качества на тази основа се формират. Разбира се, че изобщо не се говори за това. И как тогава личността, изоставена така, образованието обърнало гръб, не само гърба и задника и така. Ужасна работа е това. Ужасна е. Не знам как пък не се плаши това общество, как не съзнава. Не може да се задоволяваме с това да казваме, все е някакво образование. Има нещо. Прави се в това училище. Не е работата нещичко да се прави, каквото и да е. Не е работата просто родителя да казва, като отиде ученика, добре, че е отишъл в училище, за да не се мутае по улиците. А разбира се, той се мутае и в училището и не влиза в часове. Изпитали са отвращение и всичкото това поведение масово на учениците, срещу което недоволстват и граждани, и общество, и учители и така нататък, това е един несъзнаван бунт, реакция на съпротива, на неприемане, на една анахронично отживяла времето си, командна, административна, бюрократична, образователна система, която е убит тъкмо живеца, най-важното. За какво се подготвят хората? Не за науката, не за самото учение и така нататък, за живота се подготвят. Какво начин най-ценно би трябвало да се развива в една образователна система? Личността с нейни качества, способност самостоятелно да мисли, да оценява, да избира поведението си. Качества личностни, които са така фактори на личностното поведение, на едно нравствено, бих казал, на едно достойно поведение. Тия неща са занамерени изцяло. И виждаме какви горчиви плодове берем и какви се берем тепърва. Ужасно е. Хората не са свободни, защото ето това, освободеността на съзнанието се появява именно в един такъв процес, който съвсем свободно се общува с ценности, които носи човешката култура, науката, философията, религията и така нататък. Трябва точно това. Къде се прави това? Нима се прави примерно в църквите, нима има неделни училища религиозни по вероучение и така. Няма го това нещо. Ако го има, аз си представям колко ужасно ще бъде. Нашите, огромната част от духовниците излъчват един ужасен материализъм. Никакво отношение към духовното. Това са някакви търговци, жадни за пари, лакомия. Ужасно е. Какво духовно може възпитание да осъществява тази институция? Овладяна, разбира се, знаете много добре от ченгията, от държавна сигурност, защото тя имаше огромно идеологическо влияние и има и сега, въпреки всичко, не е църквата, а религията. Църквата ни е в ужасно положение. Тя агонизира, тя е съсипана именно от този извечен враг на вярата,
особено така яростно проявил се в лицето на комунизма. Така. Сега за моите наблюдения, с които започнах, ето тия разсъждения, стигнах до тях. Значи, наистина, като ги попиташ, кои са твоите лични ценности, не меят, не разбират и с много труд, с много разяснения, но и успях и, знаете ли, в последните часове, така, аз нямам възможност много, имам програма и така нататък, нямам възможност много да наблягам на тия неща, обаче се постарах колкото ми стигат силите. В един момент разбрах, че те така нещо им пристракна, разбира се, на най-така мислещите ученици, най-добрите. Получиха се чудесни разговори. Аз съжалявам, че така се каня да направя, нали, записи на мои дискусии с учениците и на дискусионния клуб, ето вчера имах сбирка. Интересни разговори се получават. Да се запише, за да се види повече хора. Защото ето, аз съм човек, макар и вече зрял, тия дни ще навърша 50 години, половин век живот. Един приятел ме поздрави и каза: желая ти много успехи и това, което не си постигнал в първата половина от живота си, да го постигнеш във втората. Това е доста съм живял, имам опити в преподаването, имам, струва ми се, аз такова усещане имам, имам някакви постижения и се старая просто да предам на други хора, защото знам аз, когато бях млад, неопитен, колко ми беше трудно. Ужасно е, ужасно е. Разбирате ли, докато напипа човек един подход да спечели вниманието на учениците, той сега е трудно да задържаш това внимание, нали, може да си много така, да боравиш добре с теми, проблеми, въпроси, да им задаваш, които да ни ги ангажират. Но въпреки всичко, разбирате ли, това е една битка с една образователна система. Хуманитарното образование у нас е направо на не, абсолютно неподходяща основа, с неподходящи методики и така нататък. Ужасно е, трябва коренна промяна в това отношение, за да се роди именно свободна, богата, вярваща в собствените си или личност, което ще доведе до там най-накрая да изтикаме комунизма, който се е наврял навсякъде и отказва своето злотворно влияние, а също така се е наврял и в човешките души. Толкова за сега.